Привет! Представяме ви GCB, че е по световен лидер в строителната техника с над 75 години иновации. JCB предлага всичко необходимо за вашите строителни проекти. От мини-багери до мощни верижни машини. Всички те може да намерите на Bautrax.bg. Мини-багерите на JCB са идеални за тесни пространства и предлагат максимална маневреност. Комбинираните багери осигуряват гъвкавост за различни задачи, а верижните багери са създадени за най-тежките условия, където е нужна стабилност. За градска работа колесните багери са перфектният избор, а багерите за материали правят товаренето и пренасянето лесни и бързи. На Bautrax.bg ще откриете богата селекция от употребявани машини GCB на конкурентните ни. Ние предлагаме също и професионална поддръжка и възможност за внос по поръчка. Изберете JCB за надежност и качество. Разгледайте нашите предложения на Bautrax.bg.